Спелеолог от София е загинал във Врачанско. Това съобщиха от областната дирекция на МВР Враца. Трагичният инцидент е станал с нощи. Малко след 18 часа и 30 минути е подаден сигнал в районното управление в Мездра, че е починал мъж от землището на село Царевец. Пристигналите на място полицейски екипи са установили, че починалият е 58 годишен мъж от София. Той е бил част от екип, който извършва проучване на пещери. Причината за смъртта е вследствие на падане от голяма височина. По случая са разпитани свидетели и е образувано досъдебно производство за умишлено убийство.